В стремежа си да подобри преводите и да заздрави връзките си с семействата, Лайдън ще използва електронни комуникации, когато това е възможно. Преминавайки към електронни версии, ние сме по-способни да предлагаме преводи на 16-те различни езика, които по-настоящем са определени като предпочитани езици за кореспонденция от нашите семейства. И този брой продължава да расте. По време на процеса на записване, родителите и настойниците бяха помолени да предоставят своя език на кореспонденция или език, на който желаят да получават всички комуникации от Лайдън. Ако трябва да актуализирате или промените езиковите си предпочитания, моля, свържете се директно с офиса на помощник-директорите в училището на детето си. Може би вече сте започнали да виждате иконата Лайдън преводач да се появява върху отпечатани елементи или върху набори слайдове. Тази икона се използва и заедно с QR-кодове, за да покаже, че за тази комуникация е налична електронна версия или преведена опция. Понякога, когато сканирате QR-код, той ще ви отведе до документ на Google, който предоставя електронна версия на текста. Това ви улеснява да използвате безплатна услуга като Google преводач, за да я промените на език по ваш избор. Под инструменти изберете превод на документ. Изберете вашия език. След това кликнете върху синята кутия Превод. Това ще копира текста в нов документ, който се предоставя на избрания от вас език. Уебсайтът на Лайдън предлага преводи на всички езици, които по-настоящем се изискват от семействата като език за кореспонденция. Преведете на вашия език, като го изберете от падащото меню в горния десен ъгъл на страницата. Много от нашите съобщения ще ви дадат линк към уебсайт за допълнителна информация, поради способността му да превежда на различни езици. Използвайте падащото меню за превод, за да прочетете информацията на избрания от вас език. Публикувана е и уеб страница Ресурс за превод, която предлага списък с функции, съвети и инструменти. Всички споменати функции са достъпни и в мобилната версия на уебсайта на Лайдън. Центърът за домашен достъп на Лайдън е системата, в която посещаемостта на учениците, оценките и друга важна информация са достъпни за родителите и настойниците. По-голямата част от информацията в системата автоматично ще бъде на езика на кореспонденцията, който имаме за всеки потребител. За да влезете в Центъра за домашен достъп, посетете уебсайта на Лайдън и намерете иконата най-вляво на всяка страница или навигирайте до нея, като използвате падащото меню академично. Въведете вашите данни за вход и парола и кликнете върху Вписване. Оттам можете да преглеждате класовете, посещаемостта, докладите и оценките за напредъка на детето ви. Ако имате затруднения при вписването, моля, свържете се с техническия отдел в Лайдън или ако имате нужда от допълнителна задълбочена информация за използването на Център за домашен достъп, моля, сканирайте QR-кода. Това ще ви свърже с ресурсната страница на уебсайта на Лайдън, където можете да изпробвате нашите преводи, разгледани по-рано в това видео. Лайдън използва видео при много обстоятелства и осигурява транскрипция на изговорените думи, така че те да могат да бъдат преведени от крайния потребител. За да направите това, отидете на видеоклип в нашия канал в YouTube и кликнете върху затворени надписи. От менюто използвайте стрелката до Субтитри. След това изберете Автоматичен превод. След това изберете вашия език. Сега можете да видите преведените надписи.
Бюлетинът на Leiden Pride, изпращан всеки понеделник през учебната година до семейства, студенти и персонал, също предоставя функция за превод. За да промените езика, кликнете върху превод в черното поле в горния десен ъгъл на прозореца. След това изберете вашия език. Ако преглеждате това от мобилно устройство или в имейл, може да се наложи да кликнете върху линка, за да го отворите в прозорец на браузъра за възможно най-добър превод. По време на някои от нашите лични събития или презентации, Leiden предлага преводи на живо чрез Microsoft Преводач. Когато тази функция се предлага, Leiden ще покаже QR код или 5-буквен код за достъп на мястото на събитието. Семействата могат или да изтеглят приложението Microsoft Преводач, или да въведат адреса в браузър, за да използват тази функция. Тази функция позволява на участниците да следват изговорените думи на водещия на личното си устройство в надписи в реално време на избрания от тях език. Любезно ви молим да изключите телефоните си от уважение към другите участници. Отново, всички ресурси, предложени в това видео, са достъпни на уебсайта на Leiden. Благодарни сме да служим на нашите семейства и се стремим да гарантираме, че всеки може да се възползва от всичко, което Leiden може да предложи на език, който може да разбере.